Здравейте, приятели! Аз съм Гургън Чотиви и ви представям четвърти епизод на онлайн кампанията ми Save United на Британия. Не, няма ли представи ме? Да представи се, да не валите ли си? А те няма чуват хората, бе. Аз съм направил така, че да те чуят. Еми, добре, аз съм Ивал Найт и управлявам Уелс. Ако не знаете кои са Уелс, те са едни мангали, ето тука. И може би и насам вече са дошли. Няма как да разберем. Има един начин. Map information, ма ти не го даваш. Естествено. Скъперник, предател, Предател. син. И ти трябва да знаеш къде съм. Не, аз знам къде си, аз тази кампания съм превъртал с всяка нация. Е, как съм се развил, бе? Тук видяхте какво направи. Тук ще трябва каквото мога. Тук имам някакви юнити. Ти правиш си хорсе бой, едни момчета такива. Кристи. Качините. А? А, о, тия са мангалия човек. 5-3 места са за пълнци. И това е хода. Здравейте, аз съм Гургон Тиви, представям новия епизод, ако не се лъжа. Тоест това е втория ход от епизода. На ход си от кампанията ми Save United. За жалост, този път той няма да участва в коментара. Приемам този adoption. Той е в град Трим. Доволен съм от армията си там. Скоро ще мога да правя повече от смени. Аз ще разчитам на тях. Убеден. Със сигурност е. Така, имам армии, за да нападам градовете. Плюс така и така няма да се ретрейни. О, Кинга! Това е фейлно много бързо. Имам парички. На трето място съм в финанси, но това въобще няма бърка. Ще направим една църквичка. Ще си обгледним град. Охо, градчето. Ще съм го против тук. А, да, като шпиони. Слаби армии. Сигурно сега ще ми е първата битка на играта. Всъщност... Да, няма нищо да остана в стрим. Тази... Абе, не ти как да направиш това, ама как ти да... Прави Blacksmith. Това е хода. Довиждане от мене. До следващия ход. Здравейте, аз съм Гордон Чотиви и ви представям, че мисля, че тук на кампанията ни на ход си от кампанията на Save United, така ще приема този брак. Family member, чето.
се увеличава. Какво да се прави? Трябва да поведа тази армия. Пълни армия на ВГ тук има, както винаги. Но, доколкото се спомня в кампаниите, те атакуват Уелс и Шотландия, но първо Уелс в този най-големият град. В случая Уелс е... Давно не съм правил епизод, защото Евонайт нямаше свободно време много. Аз мога само вечерта, а така. Да, Евонайт Уелс беше. Трябва да имам 35 милиона, трудно стане. След това е края на хода за сега. Виждаме.